Ti minim bolj strani, bе! Se върне назад. Назад дай! Назад ти е истина! Лево, лево, лево! Кой прави тази лебедка? Сечко е там. Пусти, пусти, чакай. Стига, стига. Пусти. Ило. Я пробвам. Давай. Дай пробвай да дръпне. Вземи си въжето, бе! Тя е направия на такова много въртени. Дай лек! Дай. Дърпай, Саше! Давай, мамо! Стой! Стига! Не, няма. Не. Давай, пускай ножка. Дърпай! Даже я дърпи цялото. Сигнали! Не се мъчи! Стига! Чакай малко! Върти да изпъде! Давай. Бегай! Бегай, бе! Опъвай въжето, опъвай! Назад не малко обаче. Направо прибирай вътре въжето. Прибирай! Вътре! Това тежко въже, няма смисъл. Стига направо да прибира вътре. Дигай го нагоре, той въже! Дигай го! Лев! Дай лев! Дай лев, бе! Врати лево! Нема го бръж, врати лево! Къде, бе? На лево! Ики! Дари тук лепетите, нема го Дай напред!
да не... Чакай, зад седалката го е захапал. Сашо, чакай. Ево тук виж. На трактора! Давай, най-атрактивен навигатор! Пусти малко, Ило! Опий малко! Върти! Давай, бе, човек! Ритъм! Опани въжето, Сашо! Газ, бе! Газ, бе, Ило, бе! Дай, бе! Да реве въжето! Въжето да реве! Нави! Ама да го хване. Хвани въжето, само го дигни нагоре. А, тука! Газ! Бъди готов да го пусти. Отвържи го направо. Направо го отвържи. Ама хвани го, бе. Чугасне! Приключихме! Дай! Ама хвани въжето. Въжето! Чакай! Чакай! Ило! Забирай! Ади сега! Сашо! Метай отзад! Абе, газ, бе! Е за камиона! Дърпа! За камиона! Ба за атракция на публиката, бе! Дърпай, Сашо! Бегната. Дай, не дърпай. Да се магаре. Дай. Стига! Още 20 метра. Стига! Дай. Ай. Два.
Ива, давай! Не, само го разкричи, да го прибере вътре. Сега трябва да дава. Столите за сърце. Най-атрактивните, браво. Страхотни сте. Ево, Саш. Най-атрактивните бе. Отивай и се събувай. Това ли ти е гашата? Да. Илю, гумата предна десна. Бегам да го карам. Айде. Ей, да дойме, да вземе. Да. Направо го вкарвам и го зазмиявам. Аз ще дойда да спува и дрехи на Сашо. Да, да се стопа и да се справи. Нали? Откажи, ама някой път ме баща страх. Добрия навигатор.